За ефтини игри посетете KingWin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в FIFA 17 кариера немска машина. Знаете, започваме го това нещо и това ще бъде една уникална кариера, нещо, което не сте виждали в крайна сметка. Така че това ще е малко една разсейка от това, което просто виждате от всеки един ютубър. Започваме, хора, знаете, ще играем в любимата ми Германия. Във втора Бундеслига започваме, естествено. Няма трета Бундеслига в FIFA 17, естествено. Като вие трябва да избирате между отборите на Дрезден, Вюрцбург, които са новаци, както и с Дрезден са новаци, или Бохум. Аз реших да играя с Бохум, хора, тъй като в крайна сметка според мен най-добре за тази поредица да играя с отбор, с който ми се играе. И реално, ако играя с Дрезден или Вюрцбург, няма да ми е толкова интересно и съответно тази поредица няма да бъде толкова интересна. Започваме, хора, с Бохум, така че това между е вторият немски отбор, който съм виждал някога. Първият матч, който видях, беше Байер Мюнхен Бохум, Байер Мюнхен с 4-1, от тогава Байер Мюнхен бяха любим отбор. Това стана някъде през 2001-2002 година, няма че не. Окей, започваме така. 3,7 милиона бюджет, долара обаче. За домакински екип имаме сини, а пък за гостуващи червени. Не ми хареса червеното, до кого правиш сега? 16 милиона не струва клуба. Така, нека сега да настроим нещата. Надявам се да се радвате. Аз често казвам се чудих дали да започвам тук, тъй като не знам, човек, много бавно остават вече клиповете, много странно така се получи като цяло, не знам защо, но в крайна сметка реших така, тук мисля да бъда като Хитман, не, гологлав да съм, знам, човек. Чуя се дали да бъда по-млад или... Тези вижте колко са еднакви, защо ли не са направили някакви малко по-нормални менеджери, много са грозни като цяло. В Морган Фриман, между другото, да, само да ви кажа. Не знам, човек. Често казвам, много труден избор. Добре, аре ще изберем и този. Бе, Хитман ще бъда. И ще бъда спортно облечен. Така. Добре, даваме газ, хора. World Class 5 минути. Тук ще го дадем евро, защото Германия е евро. Преди беше в долари, между другото, любимата ми мерна единица. Валутна единица. Така, тук ще дроунем за първи. Така да си има просто yes. Ридроваме, тъй като иначе са много нереални. И нашият стадион, хора, направих едно проучване и това, което трябва да изберем според нас, според мен, извинявам се, сега ще ви покажа. Отиваме на стадион 14-15. Искам да има всички екстри available time of tail weather. Това искам. Така, това, което трябва да изберем е между Forest Park Stadium и Ivy Lane. Това е разликата в двата стадиона. Както виждате, почти никаква е, тъй като истинският стадион на Бохум се нарича Воновия Рух Стадиум. Нещо такова, човек. Аз не мога да го изговоря, защото не съм немец. Воновия Рух Стадион. Така се казва техния стадион. Ето пък са Воновия. Така че да, нека кое да измисля, човек, не знам. Това или това? Ivy Lane или Forest Park Stadium? Харе Forest Park, хора. Това ще бъде моят стадион. Да започваме тогава. Какво ще кажете? World Class ако отида в Бундеслигата, хора, започваме да играем на Legendary. Това е, хора. Това е една от разликите. Друго нещо за поредицата. Ще играем единствено и само с немци в отбор. Затова се казва поредицата немска машина. Няма да си представя какво така прекрасно, как да кажа, търсене направих вчера вечерта и сега ще видите, ще махнем всички немци от отбора, т.е. чужденци в кавички, така че да. И така, хора, естествено, че ще участваме в предсезонен турнир, естествено всяка една мангиска би ни била добре дошла. Както виждате, имаме в Турция, имаме в Австрия и имаме в Норвегия. Аз викам да отидем малко по-близко до Германия. Ще си отидем в Австрия и то наградният фонд не е най-големия, но няма значение. Две звезди само. Това е най-слабият турнир, между другото. Да, много интересно. Тези отбори обаче не мога да ви кажа кои са. Штурмград видях само от тях. Така че нещо така по-немско ми се играе. Нека да видим нашата група сега, хора. Играем в една група с Сьондер... What the fuck is this? Сьондер... Джуск...
Сьондерджус, не съм го чул този отбор. Оренбург мисля, че е... това е отбора на Благо Георгиев в Русия, ако не се лъжа, и Верцели. Тук трябва... Дали ще можем всъщност? Ние сме слаби по отбор, де. Тук имаме Троа, Штурмград, Терни и Рапид Виена. Тук обаче отборите са доста по-сериозни. И така, хора, време е да разгледаме нашите цели на чело на Бохум. Нали, естествено, ще играем само с немци. Ако влезем в... Бундеслигата играем на Legendary. Смисъл ще преминем просто през трудностите. Започваме сега с така, я да видим, с хай секциите, т.е. ето Financial, Finish the season with поне 3, вау, поне трябва да имаме 3 милиона евро в края на сезона. Може, това е нашата цел, да завършим поне с 3 милиона и също така за 2 сезона трябва да увеличим стойността на клуба с 50% хора. Т.е. сега е 16 милиона, т.е. да стане около 24 милиона. Отиваме сега на Youth Development. Както виждате, явно Бохум имат школа. Трябва това, което да направим е, може би този сезон, аз не знам, трябва поне един юноша да го да израсте с 10 оверал, да играе в 5 мача. И също така трябва да назначат 3 хора от академията. Добре, супер. Така, Domestic Success, виждате хай. Започваме с Дъчер Покал, трябва да за купата на Германия трябва да сме в Round of 32, т.е. това мисля, че е първото, ако не се лъжа. 16 на финалите, демек. И също така трябва да завършим в средата на таблицата, както виждате. Това е много хубаво, много се радвам, че не ми дават се боря в началото. И естествено в за 2 сезона обаче ще трябва да се боря вече за промоция към Бундеслигата. Т.е. трябва да се боря, не да я спечеля. Brand Exposure, както виждате, трябва да увеличим продажбата на билети с поне 10% от нашето... Добре, че аз това не го разбера. Значи това е за 3 сезона един вид. Трябва да увеличим Ticket Holders. Това май са тези пакетните билети, може би, с поне 10% от стадиона. Това означава 30 000, около 30 000 към 3000 души. 3000 отгоре се едно. И естествено за Continental Success нямаме нищо, тъй като в крайна сметка ние не участваме никъде. Така, ето го съставани хора, Мануел Рибан на вратата, с него започваме и резервен вратар е Феликс Дордебуш, трябва да ги видим между другото, трудно ще ви е произведението, забравил съм малко, този човек вече е за подаем, тъй като сега е дошъл в клуба и тези хора не може да ги продаваме, затова трябва да... просто мога да го махна от контракт между за 57 000, но няма да харча така пари. За 3 месеца отива някъде другаде и след това като се върне го продавам през зимата. Имаме също така, тогава беше Стефано, този не ми прилича на немец по името, но Стефано Целоци или Келоци, не знам, Целоци, трябва да ми помагате малко с това и Гямерах, Ян Гямерах, може би. Централни защитници имаме Феликс Бастианс и Гюхан Гюл и Патрик Фабиан. Леви бекове имаме Пертел, той е, мисля, че немец, точно така, Лейч, мисля, че Бандовски и също така Тим, той не, така, това са. След това от дефанзивните халфове имаме Хугланд, той е немец, Лусила е вече на трансферната листа. Стиперман, между другото, който сякаш сме играли с това, хора, нямахме ли такъв? Нямаше ли такъв в Ахен? Не мога да се сетя човек. Стиперман, на 22 години сякаш беше тогава, не съм много сигурен. Както е Стиперман, Канус, този е под наем от не знам кой отбор, от Хофенхайм, той е американец, затова го освобождаваме за 100 000, ще изхарчи малко пари и тук просто няма как, трябва да се отървем на тях. И също така на трансферната листа е този Павел Давидович, Видра също така е на... там под наем да се дава. Така, десните халфове, така да се каже, имаме Вайланд, който е немец, Гюндюс, да, ясно. И също така този пич е на трансферната листа, нали така? Той е Арвидас Новиковас или нещо такова. Единственият централен халф, това е Меркел, който е естествено отново на не трансферната листа, ами за под наем.
Така, имаме Стьогер тук, който е отново на лоун листа. Айсфелд, който вече си е немец кам, и също така този пич е на трансферната листа. Павлидис, той е грък. И този пич остава в отбора сега, може би. Георгем Саджлям. Не знам човек как да го кажа. И нашите нападатели, Муапа, този човек, мисля, че да, Муапа яко. Го знаем от кариерата с Ахен. Имаме също така Клашнер и Вурц. Това име много ме кеф. Вурц. Йоханес Вурц. Така че да, като цяло хора, работа въобще не е добре в отбора, тъй като сега ще видите като цяло, нали, кой ме е шортлиста, може да предлагате и ваши играчи и така нататък. Естествено не ви предлагайте такива, които са от световна класа, тъй като към този момент няма как да си ги позволим. Това, което трябва да търсим е поне един централен защитник да намерим, нямаме никакви леви халфове, също така по отношение, не знам, човек са толкова много работа има по този състав, тъй като резервите са наистина доста слабички и общо взето ще ни бъде много трудно. Това са играчите и да започваме този сезон с разузнаванията и така нататък. Хора, започваме с тези пичове да ги тренираме. За жалост нашият отбор е много застарял. Състава ни е зле като цяло, доста възрастни има и наистина трябва цялостна реконструкция на Бохум. Как ще стане това за толкова бързо време, наистина нямам представа. И така хора, започваме този сезон, ще бъде много трудно, защото много хора ни отхвърлят офертите и така нататък и общо взето направо не знам как ще се справим, но нека да видим горе-долу къде сме. Играем също елитният руски отбор Оренбург. И така, на стадион не ще играем, често казано, не знам какво да кажа, започваме с Бохум и на къде ще ли отвее вятъра, нямам представа, но нека да просто да сверим часовниците си и да видим горе-долу къде се намира в момента Бохум. Често казано, не се чувствам като фаворит в този матч, тъй като в крайна сметка, не знам, не че Оренбург е добър отбор, смисъл, ето го Благо Георгиев, човек. И сега най-сетне нещо хубаво. Ще имаме ли удар? Да! Гол! Вурц карва за 1-0 от нищото. И човек, подразбиране беше Муапа, но често казано исках да пробвам Вурц, тъй като много ме кефи отбор. Името му. И това е 1-0. Най-сетне. Доста владеем топката. Това не беше ли автогол всъщност? Може би не, но в крайна сметка е 1-0. Страхотно центриране и страхотно засичане с глава на Вурц и Хитман, т.е. Аст, ето ме, вау, като див селянин. Добре, тук намери, да видим сега, Вурц отново, това трябва да е дуспа. О, не, това беше чисто нарушение, всъщност, така, нямаше нарушение изобщо. О, човек, трябва да изкараме Вурц. Само не ми се контузва и сега моето момче и така, Муапа ще влезе за негово място още през първата част. Браво! Вижте само... О, не! Спасяване на Риман! Браво, човек! Браво, бе! И така, край на първата част, върнем с 1-0 над Оренбург срещу страхотия гол на Вурц в началото на матча и мисля, че имаме две контузии. Хогланд, сега мисля, че и той е контузен. Трябва да погледам. Всичко е наред. Виждате, Вурц напуска и Муапа на негово място. Да видим. Мисля, че Вурц няма проблеми, но ето, че сега ще дадем шанси на Муапа. Той е добър нападател като цяло, мисля, така че познаваме го. Познаваме и Вурц, между другото, той, ако не се лъже, беше в Мюнхен 1860. Да видим сега възможност за Оренбург. Спасяване тук, да видим, ще имаме допълнение. Топката не е добре числена от Бандовски. Да видим сега. И страхотно се справя тук вратаря ни. Риман наистина много добре. И сега шанс за Оренбург, 60-та минута. Шанс за Оренбург. Да видим центриране, спасяване от страна на... Какво имаме тук? Да, нарушение срещу вратаря, ако не се... те ще се сбият още малко, брат. Целоци успява се... Добре, трябва да ми кажете Целоци или Селоци или как е. Не знам аз. И така, общо взето правя смени, в които пускам по-младите. Надявам се да успеят да удържат това, което вече по-големите успяха да постигнат. Ще бъде много интересно до края на този двубой. Може да пусна и следващият нападател. Така, да видим сега карамбол! 1-1. Оренбург изравняват резултата. Да, чак сега се сетиха да излязат. И заради 1-1 хора.
Нека да видим какво се случи тук. Карамбол, както ви казах. Ей сега. Какъв мал шанс само за нас пък тук. И така, края на този двубой. 1-1 с елитният руски отбор Оренбург. Често казвам, хора, доволен съм от матча, можеше и да загубим между другото. И тук целта на този турнир не е да победим, не е да го вземем и така нататък. Целта е просто да видим как стои отбора, как се играе. Наистина да има голяма разлика, доста по-слабо играе в момента отбора, но като цяло съм доволен. Първото по време мисля, че беше наше. Втората част обаче давахме изцяло на Оренбург. Виждате 2 на 5 удари общо, 2 на 2 в чертанията. Така че виждате пасешена беше в наша полза, което много ме радва. И така. Време е за втора тренировка. Нека да видим как ще се представят нашите играчи. Да Вурц нещо да подобри в играта си. Да, добре. Окей. Добре да защо се развият. В другият двубой Версели, може би, или Верчели, не знам, мисля, че италиански отбор победи Сьондер... Не ги знам, хора, какви за тези с цели 3 на 0, наистина брутално унижение тук, но в крайна сметка това можем само да кажем. 4 на 0, Рапид Виена разбива Штурмград, наистина много интересно това. И Труа и Терни завършат 1 на 1. И така, Видра отива в Инголштад, поне ще бъде в Бундеслигата и няма да ни се пречка, дано да се развие също така там, така че му пожелавам успех. И така, хора, ето го втория двубой срещу, да, италианският Верчели, може би са от втората серия Б, предполагам, че са. Като хора на трансферите удряме на камък. Към момента се опитам, ще привличам може би хора, които са под наем, защото реално човек, тук между ще играе малко по-предпазливо, може би ще отставя контратак и малко леко дефензив. Това, което ще да ви казвам е, че удряме на камък, нямаме свободни агенти, които да са немци също така. Изобщо наникъде сме, много ще бъде трудно началото и направо не знам, трябва задължително да си намерим скаут за юноши. Добър пас сега. Нека да видим тук, да видим сега. Вурц, удар на Вурц! Гол! 1-0! Вурц с втори гол, майко, този човек почва да ми се... Чай малко, чай се разпознах. Започва да се превръща в любим нападател, хора, гледайте какво направи Вурц само. Погледнете, какъв изстрел само, 1 на 0 в 8-та минута, определено хвърляме много голяма бомба в този момент. Какъв пас красив, това не го очаквах, точно там да подаде, всъщност не бях. Невероятен пас, тук да видим, Риман с какво спасяване, уникално спасяване, да видим сега. Сега Стиперман да опитва, намира Вурц сега, удар на Вурц, очаквах, вече се почва да ми се дигат очакванията, това не е хубаво, но наистина това момче играе адски добре към този момент. Центриране, много възможно тук да имаме гол, Риман избива в корнер, Багуа успява отново. Има интересно име между другото. Успява да удари една пречната града и вижте колко нереално между другото. Така, отскача топката, както бях ви казал. Да видим все пак тази последна възможност за отборът на италианците не успяха да ни вкарат гол. Но водим на полувремето с 1-0 след нов гол на Вурц. Страхотен гол, много красив гол. Обаче това, което забелязваме е, че просто втората част доста издишаме. И сега ще видим какво ще стане. Каква умора. Дуспа! Това се видя от космоса! И Дуспа! Нека да се засилим. Удари! Това е 2-0! И това е 2-0, дами и господа. Успяваме да поведем срещу Версели. Или Верчели, не знам. Минава отново камерата през тялото ни, но това не ни интересува. Защото Бастианс, нашият централен защитник, нашият Моци, вкарва за 2-0. Централен сега е възможност. Риман отново спасява. Браво на Риман. Страхотно спасяване. Нищо, че беше в него топката. Браво. Страхотен вратар. Добре започва този сезон за нас.
Ето центъра на втора града. Опа! Тук, похвалих го и... Номера циганката, която го хваляше. Сега за следващото подаване. Няма значение това, защото хора... Взимаме първата си победа с Бохов в нашата кариера и то чисто с 2-0 срещу Верселия. Наистина много голяма изненада според мен, тъй като очаквах да покажат по-голяма съпротива. Да, не започнаха доста по-добре, но определено успяхме да ги неутрализираме. Страхотен двубой, че се казва, много ме изпълни и това мисля, че ще означава първа позиция в групата за нас. Както виждате, имаха повече удари като цяло, но във вратата бяхме отново по равен брой. Да видим кой е играч на матча. Това е Вурц, естествено. И така, какъв по-добър сценарий за нас? Оренбург и Сьондержус, да я знам, завършат 0-0 и това означава, че ние сме първи и просто не виждам вариант, в който ние ще отпаднем от този турнир. По-скоро трябва да ни бият с 3-0 Сьондержус, което не че не е възможно, да е напълно възможно е. Но общо взето това е. От другата група виждате Рапид Виена, отново с победа и Терни, явно ще е другият отбор, може би също който ще се изправим на полуфиналите, ако завършим първи, естествено, не искаме Рапид Виена за полуфиналите. Ами това е, хора, да видим сега какво ще стане от тук нататък. И така, хора, време е да назначим и нашият скаут. Към този момент просто няма да можем много скъпи скаути. Денис Грюне ще е нашият скаут, има 3% опит, така 3 звезди преценка, така че взимаме него и естествено ще сложим нашата прекрасна мрежа в Германия, като често казано няма никакво значение към този момент какви ще бъдат играчите, стигат просто да намери такива. Това е за сега. И така, хора, ето го и последният двубой. От Дания с Сьондержус. Нещо такова. Така, в този двубой, хора, излизам с почти, как да кажа, резервен състав. Младите ще играят. Дорнебуш е на вратата, който е само 58 оверал. Много млад е и той. Така че, мисля, че да, елитни са, но явно въобще не са в никаква форма, така че ще играе Possession и Team Pressing днес. Надявам само да не загубим с много. Все пак знаете и можем да вкараме нашите резерви, смисъл нашите титуляри в кавички по всяко време, така че мисля, че не рискуваме чак толкова. Тръгне сега, само да не стане нещо, което не искам. Ето го и вратарят, оле. Както виждате, доста слабичък е. Какво направи Сагвам тук? Нашият атакуващ халф продължава, обаче той с владението тук беше сякаш задържан. Гюндис, който определено до този момент показва наистина завидни умения, обаче тук Млапа не беше готов за този пас сякаш. Риомер. Слава богу. Не беше достатъчно точен този изстрел. Тъй като знаете, с този вратар малко ще не трябва да позволяваме никакви удари. Въпреки, че сега ще се покрива гъла тук Дорнебуш. Центриране сега на втора града. Дорнебуш, страхотна реакция тук. Пасът е към Лапа. Той спира топката на Лапа. Беше изгубил равновесие тук. Е така, в края на първата част 0-0. Буквално деца вика, играем почти само с супер млади играчи. Много е трудно, естествено. Но и това, за което сме тук до момента се изпълнява, така че какво по-хубаво това. И тук имаме контузия на противников играч, ето тук, Бастианс. Явно не успя да стане тук. Нещо е станало наистина. И сега възможност! Имаме ли гол? Не, Фабиан изчиства след наместа на Дорнебуш и сега мисля, че е идеално време за смени в нашия състав. Центриране. Браво на Дорнебуш отново с много хубаво спасяване. И така, край на този двой, дами и господа, 0-0. Вижда отворите на Бохом и дъчаните. Крайна сметка, мисля, че много добре се получи. Продължаваме напред. Това е най-важното. Ще вземем един хубав бонус за нашият отбор. В крайна сметка, ние почти нямаме никакви пари, така че мисля, че това наистина добра новина. Нека да видим. Мисля, че при матч фактите
те ще имат повече удари. Да, ние даже нямаме удар, но нормално играхме си, ще трудно е с тях, така че няма абсолютно нищо от кого се притесняваме. Играч на матча е Стиперман, един от нейлнощите. И само какъв обрат на нещата, Оренбург побеждават Версели и стават по този начин на втора позиция и ние запазваме първото място, хора. Което означава, че ние трябва да играем всъщност срещу Троа. Мисля, че те са втора дивизия на Франция. Да, общо взето това е. Ето е и поредната тренировка за нашите момчета, да видим как ще се справят те тук. 1А на Вурц е страхотно. И 60 вече е Гюл. Охо, доста добре. Даже тук Вайланд също така го очаквам. И взимаме 800 000 евро за преминаването в следващата фаза на турнира. Какво по-хубаво от това, хора? Наистина 800 000 евро е наистина добра сума за нас. Избихме си скаута. И така, Александър Меркел ще отиде в Аталанта, както виждате, за 3 месеца някъде. Общо взето, да, това е. И така, хора, адски хубава новина. Още една хубава новина през този клип. Така де, този епизод. Тимо Баумгартел, не знам точно как да му произнесем името, Баумгартел, идва в нашия отбор. Както виждате, взех го само за 2 милиона 250 хиляди евро, като той струва 3 милиона и добре дошъл в отбора. Един така много добър защитник, между другото, с висок потенциал, от Штутгарт идва, така че това е първото ни попълнение. Страхотно! Към този момент Баумгартел е 69 оверал. Ами хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал и много се радвам за Баумгартел. Сега може да се съсредоточим малко по другите позиции. Аз естествено съм набелязал, хора. В следващият клип ще изиграем, както знаете, полуфиналите. Не знам, ако продължим, ще изиграем естествено и финала на този предсезонен турнир. Ще видим, много ще бъде интересно. Срещу Троа ще излезем с най-доброто, естествено, няма как. И така, хора, ще видим следващия клип. Надявам се този да ви е харесал. Смършете бутона за харесване, ако искате, естествено, да продължи тази поредица. И това беше. Естествено, също така, между другото, очакваме вашите предложения за футболисти. До следващия път!